По-малко от 20 дни до изборите за президент на Съединените щати, кампанията навлиза в заключителна фаза. Камала Харис призова Доналд Тръмп да публикува информацията за здравето си, а в събота кандидатката на демократите за президент публикува документ от личния си лекар, в който се посочва, че тя е в добро здраве и може да заема най-високият пост в Съединените щати. В кампанията си Харис се стреми да подчертае възрастта на 78-годишният Доналд Тръмп, откакто той стана най-възрастният кандидат в надпреварата. Сега, по тази тема започваме разговор с професор Христофор Караджов, преподавател в Калифорнийския университет. Здравейте, господин Караджов, би трябвало да се чуваме. Здравейте, чуваме се отлично. Беше ми много приятно да чуя колегата Момчил Инджов преди това. Господин Караджов, дайте да започнем от там. Не е ли изключително лицемерно демократите да обръщат кампанията към годините и здравословното състояние на Доналд Тръмп, имайки преди, че само допреди няколко месеца твърдяха, че няма никакъв проблем с годините и със здравето на Джо Байден? Сега всичко е честно в политиката, всичко може да се използва за предимство и факт е, че Доналд Тръмп в момента е възрастният кандидат. Също е факт, че той никога не е давал данни за своето здраве. Извън там едно писмо беше подписано от лекаря на Белия дом, но без някакви подробности, помня, преди години. По принцип е традиционно, че кандидатите за президент в Съединените щати, поне на двете големи партии, разкриват данни за здравето си и също разкриват данни за финансовото състояние. Това не се изисква от закона, но е традиция, която Тръмп не е спазвал до сега. Какво показват последните социология по темата? Колебаещите щати, най-важните щати, на къде вървят предизборните прогнози на американците? Равенство е. За сега е равенство. Навсякъде важните щати, като Мичиган, Пенсилвания, Уисконсин, Аризона, Северна Каролина, до някъде Джорджия, до някъде. Там или един или други кандидат има предимство, но в рамките общо на статистическата грешка, в рамките на 1-2, максимум 3% разлика във всички допитвания. Сега в националните допитвания, като цяло усреднено, Камала Харис води с няколко процента, но това знаете и вашите зрители знаят много добре, че американската президентска система, изборната система не е директна, а се опосредствява през така наречената изборна колегия или избирателна колегия. Така че наистина има значение щат по щат и са резултати. Успя ли включването на Камала Харис кандидат президентската надпревара да запали сърцата и умовете на американците? Преди това изглеждаха леко изтощени от възможните двама кандидати, от възможността Джо Байден да продължи своя мандат или Доналд Тръмп да се върне в овалния кабинет. Като че ли имаше такъв ранен буст на отношението на американците след включването на Камала Харис? Да, със сигурност това се случи. Докато Байден беше кандидат, имаше апатия сред демократите, той изоставаше в допитванията, докато с включването на Камала Харис се появи ентусиазъм, който естествено, сега още 23 дни има до изборите, ще видим дали ще се задържи и къде ще се задържи. Както казах, наистина много зависи щат по щат какви са резултатите. Тя беше в Пенсилвания. Последните митинги, мисля, че ще ходи в Мичиган. Тръмп беше в Калифорния в събота. Днеска беше в Аризона, който също е важен щат. С Калифорния за него той няма шанс да спечели, разбира се, но така беше по-скоро един опит да покаже предизвикателство към този иначе син щат. Добре, много ви благодаря. Професор Христофор Караджов, преподавател в Калифорнийския университет. Говорихме си за американските избори. Продължаваме темата в студиото с Елена Поптодорова, бившия посланник на България в Съединените американски щати. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Здравейте и вице-президент на Атлантическия клуб в момента, за което много държа. Благодаря и аз за поканата. Благодаря ви, че сте тук. Кажете ни, според вас как върви надпреварата до момента? Очаквате ли изненади? Особено имайки предвид, че това, което говорихме с професор Караджов, като че ли американците се запалиха
така малко по-сериозно по отношение на изборите след включването на Камала Харис в надпреварата? Да, ще поема оттам, откъдето господин Караджов свърши. Да, кратки отговор е да. Но нали знаете, че никога кратки отговор не е изцяло пълен, не е изцяло плътен. В него винаги има нюанси и подотговори. И аз затова ще ви кажа, че така както лятото беше силно въодушевяващо, и Камала Харис дръпна с няколко процентни пункта в тогавашните, текущите проучвания, така като че ли настъпи есен и климатично, и политически. Към момента, последното изследване, което е буквално от преди два дена, мисля, сочи, че те са изравнени, по 48 пункта са и двамата, като има някакво забавяне. Разбирате ли, почва бавен каданс някакъв в темпа на кампанията. То е обяснимо, защото това вече са последни три седмици преди същински изборен ден и те двамата кандидати трябва да изберат къде точно да фокусират усилията си. И понеже завършихме с щата Калифорния, да ви дам моя прочит защо Тръмп избра да отиде в щати, които практически той никога няма да спечели. Интересното е, че той се придържа, и това със сигурност е съвет на неговите имиджмейкери, на неговите съветници, той се придържа към малки аудитории, той бяга от големите възможности, големите медийни източници. Знаете, че преди дни буквално отказа да участва в дебат по Фокс, които отново направиха предложение към двамата кандидати. Което би трябвало да е неговото. А би трябвало това да му е мястото. Да, да, да. Така че той търси по-ограничени аудитории, в които, разбира се, повтаря своите тези. Смятам, че той разчита и основателно на съществуващ образ за себе си. Защото аз мисля, тук в това студио още преди доста време, давайки кратка формула на преварата в щатите, казах, имаме познатата величина Тръмп и непознатата, неизвестната Харис. Така че това и до ден днешен продължава да е вярно, въпреки много интензивната нейна кампания. Разбира се, тя вече е несравнимо по-позната на публиката в Америка. Казах вече какво прави Тръмп. Повтарям, той търси по-фокусирани аудитории. Тя пък обратно. Тя изведнъж, след като обиколи големите медийни източници, тя изведнъж отиде в альтернативни. Тя се впурна в интернет. Не само интернет. Впусна се, да, точно така, в подкасти, в малки програми, не малки, като, извинявам се, не като покритие на публика, но по-скоро като тежест политическа, развлекателни. Тя търси по този начин да стане по-известна на много по-широк кръг избиратели. Като някъде, да речем, може да се сложи въпросителна дали е било най-правилното място да участва. Защото тя има да разбие едно много важно твърдение на Тръмп, което минава през неговите хора, през неговата кампания, през всички републикански говорители. Това е втори Байден. Тоест, тя трябва да покаже и да докаже, че тя е различна от Байден и това не е особено лесно. Сега в момента това, което правят републиканците, те основно наблягат на реклама по отношение на икономика. Не, миграция даже трябва да кажа. Първо идва миграция, второ икономика и после въртят един клип нейн. Тя го беше направила преди доста време в The View, една програма, нали, гледката, да я преведем, където тя при първи зададени въпроси, въпросът, разбира се, винаги вашите колеги знаят какво да питат, какво е различното, какво ще промените спрямо президента Байден. И тогава тя много наивно, може би, отговори, няма какво да променя. И това сега се върти нарочно, за да се вбие в главите на избирателите, че всъщност ще получат втори път Байден, макар и в друга физическа форма. Умората на избирателите, която забеляза последните седмица-две и, както вие казахте, настъпването на есента, не се ли дължи до голяма степен на отказа на двамата кандидати да влязат в сериозна, тежка конкретика за своето виждане за следващите 4 години, говоря особено, що се отнася до икономиката. Например, предният дебат между двамата беше обявен по-скоро като с фокус върху икономиката. Нищо такова не видяхме, нищо такова не се случи. Камала Харис промени на няколко пъти своята програма. Доналд Тръмп говори продължаващи супер странни икономически неща, докато социологите, които аз видях, американците са притеснени, що се отнася до своето икономическо състояние, особено ако го сравнят с годините преди 20, 30, 40 години. Отказа им да влязат в конкретика и да се насочват към личните качества
на другия кандидат. Това ли изморява част от американските граждани? Това ги тревожи, това и ги изморява, а и ги разтревожива ги. Нали, разбирате, това е още по-трудно да се направи съществени избори. Затова виждате, като ви казвам 48 на 48, това са обичайните ядра на двете партии. Тоест, всеки ще си получи неговото от своите. И затова битката е за тези, пак казвам, междинни гласове. Може да се окажат 20 000 гласа, които ще решат, и те са в тези колебливи щати, които ще решат изхода от изборите. И затова ви казвам, че сега битката ще е рекламна. Затова тръгват всички тези клипове по телевизии. Всичко е в момента съсредоточено върху рекламата на характерите. Кой е по-достоверен, кой по вече ще спечели доверие на избирателите, но по, както вие казвате, не толкова по професионална дълбочина и конкретика, защото трябва да сме откровени, не всеки избирател, даже малцинство са тези, които ще могат да разчетат истински икономически тест или текст, или както да го наречем. Така че в случая какъв образ ще създадем? Имаме борба на два образа. Това е, затова ви казвам, че Тръмп предпочита да остане в представите, които вече са създадени за него, а Камал Харис обратно се опитва да навакса и да изгради свой образ. Сега друго нещо, те за 80 дни, защото тя толкова има, 80 дни за да изгради нов образ, демократите събраха 1 милиард долара. И се оказва, че и те не им стигат, за да направят тая много интензивна кампания. Например, републиканците тръгнаха много по пощата. Тук е важно да обясним за нашите зрители, че доколкото знам, Харис не може автоматично вземе парите, набрани от Джо Байден преди това. Не, тоест, не, тук, не. То трябва да мине през... Съвсем от начало събиране на финансиране. Да. Така е. Точно така е. То трябва да мине през също препотвърждаване на дарителите. Не е така просто, наистина. Но освен всичко друго, това, което почнах да казвам, републиканците също са се насочили към реклама, така да наречем, кампания по пощата. 4:1 в момента е наситеността, интензивността на тази пощенска кампания спрямо това, което правят демократите. И затова там има... Ето сега, например, много е различна стилистиката. При Тръмп това също е много познато, много обичайно. Там съобщението, посланието е, ма ние сме победили вече, даже няма какво да говорим, само чакаме да изминат броените дни до деня на изборите. При Камала Харис се вижда, че не само тя, но нейният шеф на кампанията, други демократически говорители, те предупреждават. Те казват, да, ние имаме всички условия да победим, обаче надпреварата е много трудна. Значи там се вкарва тази нотка на предупреждение, нека така да кажа, към избирателите, за да бъдат мобилизирани. Така че това е също една различна стилистика. Вкараха Барак Обама, за да може той да активизира чернокожото население. Сега, когато говорим, хващам се за думите ви, че от тук нататък до самите избори битката ще бъде по-скоро рекламна, по-скоро маркетингова. Особено когато говорим за бъдещето на Европа в контекста на американските избори. Можем ли да кажем, че и двамата слагат актьорските си маски, и Тръмп, и Харис, и който да влезе от тях в Белия дом от 1 януари на следващата година, ще свали ли тази си маска? Т.е. искам да кажа, тези хора, някои от тях имали автентична лидерска позиция и мнение по отношение на това как да се справя с новия световен ред и въобще отношенията с Европа? Или тук говорим за едни хора, които са сложили актьорските си маски и нямат такова автентично държавническо виждане? Вижте, тук пак има разлика, защото ние знаем Доналд Тръмп как изглеждаше като президент. Той не е променил много поведението си и по време на кампанията. Знаем, че той може да има резки, непредсказуеми решения, което всъщност предизвиква тревожност. И затова точно върху тази негова особеност на характера наблягат стратезите на Демократическата партия. За съжаление, по различни причини, много различни причини, ние не сме видели такава поне средносрочна визия за света, за което сте напълно прав. Подчертавам много ясно, по различни причини. При Тръмп това е невъзможно.
Човека реагира на момента, човека реагира подтикван от своите, да ги нарека, предприемачески инстинкти, и той решава на мига какво него го устройва. Човек, който е податлив на ласкателство, ето имаме случая с книгата на Боб Уудбъри, която излезе, не, тя сега ще излезе по-скоро. Да, имахме части от нея. Но знаем от части от нея. Ето сега, например, много интересно е дали ще повлияят там съобщо разкритие или да ги наречем данни. За нашите зрители, припомним това книгата, в която с Боб Уудбъри, един от хората, които